Започваме с мачовете за уикенда, като първият в е този между Шотландия и Кипър, като шотландците изглежда ще се борят за второто място в групата с за Норвегия, затова е тук за победата с тях е задължителна пред собствена публика. Срещу и на един от лидерите е в групата в лицето на Кипър. В Шотландия смятам, че има по-добрите играчи, като цяло ще спечели този двобой, затова и залагам на края ниското едно. Очакваме повече голове от Домакинди, затова го комбинирам с над 2 гола. Като коефициента за това стига до 1 единица края изходи над 2 гола в двобоя. В другия двобой от тази същата група, Испания е домакин на Норвегия, като испанците започват едно, едно ново начало с добра база, оставена от Луис Индрике. Очаквам а, испанците да покажат така добър позиционен футбол, атакуващ с доста голове и да спечелят тази среща убедително у дома. Коефициента за моя залог е 2, а то е именно единица с хендикап минус едно. Очаквам Испания да побери с добра разлика в Норвегия в този матч, така че единица за минус едно на Испания Норвегия с хендикап за коефициент точно две. Беларус започва своите квалификации с домакинство на фаворита в групата във на Швейцария, като гостите от Швейцария ще искат да измият стръма след последния си официален матч, където напуснаха световното доста безславно разбитие от Португалия. Очаквам това да се случи именно сега, като Швейцария ще започне от тези квалификации ще вкара доста голове. Затова това и залагам за край ниско 2 и над 2 гола в двобоя за коефициент от 1,83. 83. Израел се справя срещу Косово в един наглед непредвидим двобой. бой. Двата тима не 2 Два са особено познати на широката общественост и като цяло е трудно да предвидим как се завърши този двобой. бой. Аз залагам на един стандартен залог между два, между два отбора от една черга, а именно гол-гол. Очакваме двата тима да си отбележат, на какъв ще бъде крайният изход, оставям на вас да продузирате. Аз залагам на гол за коефициент от 1,90.